Ставам преди всички останали. Сутрин концентрацията ми е на високо ниво. Поемам смело своите отговорности. И нямам нужда от напомнене. Обичам хубавото време и луксозния транспорт. Внимателно подбирам персонала си. По ръст, по красота и по коефициент на интелигентност. Аз не мога без тях и те не могат без мен. Време е денят ми да започне. Готов ли си да ми отстъпиш своето място? Вдъхнови бъдещето. Стани част от кампанията Менеджер за един ден.